Здравейте! Това видео е за една декоративна релефна плетка, която се плете на пътечки, разместени една от друга. Всяка пътечка е по 4 реда. Към мастората са добавени и 4 бримки, по 2 в двата края, за да се получи това красиво ръбче. Първият ред е от лицевата страна. Тук от всяко лицево стълбче ще извадим по 2 бримки и ще образуваме това цвете. Правим го последния начин. Сваляме първата бримка. Имаме и втора крайна. Изваждаме една бримка, 2 реда надолу. Изплитаме лицево основната бримка, след което от същото място изваждаме още една бримка. Обоколо. И отново в средата на бримката изваждаме една дълга, лицева за предната стена, от същото място още една дълга. И продължаваме така до края на реда. Вторият ред е от обоковата страна. Имаме 2 крайни бримки, след което плетем лицева, обокова, лицева, обокова, лицева, обокова, лицева, обокова. И така до края на реда. Тук в началото имаме една бримка, която ще трябва да свием към една от крайните бримки. Свиваме с наклон вляво. След което една обокова. Следват 3 бримки, от които правим една. Последния начин. Сваляме двете на дясната кула, като ги обръщаме. Изплитаме лицево третата и двете ги промушваме върху нея. Следва обокова. И отново сваляме 2, изплитаме една и я промушваме през тях. Получаваме ето тези връхчета. И отново обокова. Сваляме 2, изплитаме трета и я промушваме през тях. Продължаваме така до края на реда. Четвъртия ред от обоковата страна плетем лицево обоко, лицево обоко. През целия ред до края на реда. На петият ред сме в лицевата страна и плетем както на първия ред, само че отместено с една бримка. Това са двете крайни, извън схемата, след което имаме обокова, изваждане на бримки от 2 реда по-надолу, лицева, още една, обокова, изваждане на бримка, една лицева, още една извадена, обокова. И продължаваме така до края на реда. На шестият ред от обоковата страна сме и плетем една обокова, една лицева, една обокова, една лицева, обокова, лицева, обокова, лицева. Седми ред от лицевата страна. 2 крайни бримки, след което сваляме една и правим свивка вляво. След което обокова,
от 3 бримки правим една. След което обкола. Сваляме 2 бримки с дясната кука. Изплитаме третата и двете ги прехвърляме върху нея. Обкола. Сваляме 2. Изплитаме трета и прехвърляме отгоре. И така продължаваме до края на реда. Осмият ред е от обаковата страна и тук плетем лицева, обака, лицева, обака. И така до края на реда. Така след тези 8 реда получихме тази много релефна, нестандартна декоративна плетка, която горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!